Зората на човешката история преди повече от 7 хилядолетия, край скалистите северни брегове на Черно море, хората създават свои селища, край които възникват култури и цивилизации. Раждат се и изчезват империи. Създават се шедьоври, изграждат се незабравими спомени. Това е кратък синтез от историята на един от най-красивите български градове. Варна е заселена от хората в дълбока древност. В центъра на съвременния град, в изключителна като архитектурна стойност града, се помещава археологическия музей. Тук се пази най-старото обработено злато в света, създадено преди повече от 6 хилядолетия. Музеят е сред най-големите в страната. Хиляди артефакти от различни епохи, открити от археолози и специалисти, разказват за динамичната история и наслагването на културни пластове, за обмен и активен търговски живот още в дълбока древност, когато траки и елини превръщат Одесос в огромно търговско и културно средище. Руините на римляните, техните огромни бани и обществени сгради разказват за развитието на селището и неговото значение за империята. Днес те са сред любимите за посещение туристически места в града. Сред останките на сгради от древността, може би най-известни са големите римски терми, издигнати в далечния 3 век след Христа. Монументът разкрива частица от величието на изчезналата империя. Варна е град на паметта. Началото на 20 век останките от античните сгради се превръщат в основи на съвременните къщи и оформят днешния облик на града. Дървените къщи бързо са заместени от впечатляващи образци на европейската архитектура. Някои от тях днес са приютили забележителни музеи, хотели и ресторанти, магазини и обществени организации. Днес из цяла Варна има изградени множество музеи и паметни места, които разкриват части от величествената история на региона. Етнографският музей е разположен в традиционна къща от средата на по-миналия век. Експозицията представя традиционния бит и култура на варненци от миналото. Музеят за нова история на Варна представя възстановки от недалечното минало в интригуваща експозиция, която сякаш пренася гости и посетители век назад, когато града търпи бурно индустриално развитие. Музеят на Възраждането пази ценни предмети от епохата, когато българите се събуждат от вековен сън, а по заспалото пристанище се превръща постепенно в динамичен и съвременен град. В морската градина се намира единственият в страната военно-морски музей, събрал в експозицията си множество образци от военната слава на България. Наблизо е и Варненския аквариум, създаден още в царска България, за да запознае своите гости с уникалното подводно богатство на Черно море. В съседство е и обсерваторията, носеща името на прочутия астроном Николай Коперник. Любима спирка на младите изследователи на небесните тела и феномени. Тук се намира и най-голямото махало на Фуко. Интригуваща е експозицията на Градската художествена галерия, дом на известни творби и задъхани градски прояви. Задължителна спирка за туристите е парка-музей, посветен на полския крал Владислав Варненчик, намерил гибелта си в битката срещу османските завоеватели край стените на средновековна Варна.
Край курортния комплекс Златни пясъци се намират останките от скалния комплекс Аладжа манастир, приютявал векове наред монаси и духовници. Същински музей на открито са прочутите побити камъни, разположени в близост до града. Геоложкият феномен е бил култово място още от незапомнени времена и днес привлича хиляди туристи, изкушени от досега с мистичните скали и техните неразгадаеми послания. Многопластовата култура на съвременна и динамична Варна е неразривно свързана с съхранените останки от бляскавото минало на града. Тукашните музеи и галерии не просто пазят паметта, те са и активен участник в градските събития и наситения културен календар на общината. Пъстри шествия, зашеметяващи фестивали, изискани концерти и всякакви шарени градски прояви се случват край останките от величественото минало на красивата морска столица, по градските площади и обширните пешеходни зони. Хилядолетната история на Варна е намерила отражение в културата, изкуството и занаятите на местните творци. Създаденото от тях се пази, но и надгражда, а града е арена, на която различните епохи са намерили свой дом. Днес те живеят в разбирателство и са изградили помежду си здрава спойка, която е в основата на онзи колорит и пъстър чар, с който варненци приветстват целогодишно гости и търсачи на нови приключения. Казват, че Варна никога не заспива. И може би за това, което и време на деня или нощта да изберете, по която и от изисканите улички на града да се изпуснете, които и места да посетите, ще усетите онзи морски чар и дивна хубост, с която града посреща и изпраща във всеки от четирите сезона своите нови приятели. Докоснете се до тази привлекателна симбиоза от старини, модерност и културно многообразие и непременно ще се върнете в българската морска столица, за да я откривате и опознавате малко по малко, отново и отново, под топлите лъчи на слънцето или в прегръдката на горещите варненски нощи.